Здравейте, приятели! Днеска ще минаваме новия World. Така да ще се опитаме да го минем. Вчера се опитах да го мина и много се изнервих. Вчера се упражнявах. Упражнявах се. Лабиринта, между другото, го знам. Не! Се изнервяме днеска. Така ми се вижда. Какво става? Хора, какво става? Що? Не знам какво става с този скин. И ако ви харесват подобни видеа, пръскайте лайка и се абонирайте за канала. Нагоним 500 абоната до края на годината. И ако ми оправят компютъра, може да снимаме лайв. Както гледам, за сега мисля, че ще го минем. Добре, тук чакаме. Няма бърза работа, хора. Упражнявал съм се. Да. Сега ще ви покажа едно нещо. О май гъднес. Тук се правим спида на 100 пък на 100 на 240. И го минаваме. Мисля за бам. И ето. Сега лабиринта не знам дали го знам. Не. Дай, не ми дай купя. Беше много лесно като цяло, хора. Окей. Минал го за 2 минути. Крейзи, хора. Сега се опитаме. Сега ще фармим купи, освен. Или не знам. Ще фармим купи. Или пък добре, хора. Изчакайте малко. Хора, не знам какво да е време. Смисъл, аз го минах World за 2 минути. Не знам. За толкова лесен беше. Без телепорти, без нищо го минах. Много странно. А вчера се мъчах колко... Не часа. 1 час се мъчах. А сега го минах за 2 минути. Добре, ще го минем пак. Защото малко... Не. Хора, извинявайте, че не напускам видеоклипове. Какво стана? Окей. Не знам. Хора, извинявайте, че не пускам просто ще щупя нещо. Аз вече не мога да говоря. Извинявайте, че не снимам, че не качвам видеоклипове, просто... Извинявайте също, че не снимахме админа Билса. Че не го... Да. Извинявай. Какво става? Хора, видяхте ли го това? Там. И да. Пръскайте. Между другото, много ви благодаря за съпортването. И че се абонирайте,
Много ви благодаря за съпортването. Стигнахме 200 абоната, много ви благодаря. Ако умра, окей, за малко. Много ви благодаря. Да, да продължаваме с видеото. Чакам. Ако трябва 3 пъти ще го мина, ако сега го мина. Защото не знам, много бързо го мина. Майка ме. Нещо. Добре, сега хора ще правим къстъм спида на 40. Сколко? И ето. Сега го правим на макс. Не. Добре, пак го минахме, но не знам защо не ми дава уинова. Не знам защо не ми дава уинова. Компютъра още не са ми го оправили, което е крейзи. Не знам кога ще ми го оправят. Ако умра, брат, окей. Как? Добре, 2 пъти стигат. Стигат 2 пъти хора, че направо почвам се изнервям са. Какво искате да правим? Ако искате да левнем сега и да видим да играем нещо. Ето тази игра. Не. Вчера играх, хареса ме. Искате ли Rivals? В някакви други... След това клипче, след това видео ще кача на Rivals. Не знам на какво да играя, хора. Добре, ще мина и другите уроди. Първи урод няма да го минавам, защото не искам.